всички вече знаем, че България е на път да получи пореден отказ за присъединяване към Шенгенското пространство. Българите все още няма да можем да пътуваме без паспорт, както всички останали европейци. Въпреки че нашите служби и администрации са положили много усилия през последните години, технически България е готова. Но на нас ни се каза много ясно от партньорите в Нидерландия, че България има сериозен проблем. Сериозен проблем с корупцията и сериозен проблем с прилагането на закона и правовата държава по принцип. Правителството Петков започна много мащабни реформи, за да възвърнем това доверие както в българските граждани, така и в нашите партньори от Европейския съюз. Акцията на капитан Андреево, която ще разкажем отново с колегите какво се случи и какво не се случва в момента, беше основополагаща, за да могат нашите европейски партньори да видят, че една от най-големите сухопътни граници на Европа отново може да е сигурна за внос и износ на плодове и зеленчуци в този случай. За съжаление, акцията, подета от кабинета Петков за възстановяване на доверието в опазването на границите от България, изглежда саботирана от Българската агенция по безопасност на храните в момента. Сигнала, който ще внесем, касае бездействието на тази институция по отношение на всички мерки, които ние взехме, това нещо да не се връща отново. За тази цел бих искал колегите да разкажат малко по-подробно какво е естеството на сигнала. Нека професор Даскалов, който знаете, че беше директор на тази агенция по наше време, сподели детайлите. Но, добавяйки ситуацията в агенцията, бездействието на служебното правителство по възвръщането на контрола и добавяйки връщането на хартиената бюлетина в парламента, ние виждаме сериозна стъпка назад от правовата държава. Искате нека да си кажете, припомни, че заради бабка ние не сме влезли в Шенген. Правилно ли разбирам? Искам да кажа, че има много елементи, които се добавят в картината изключително бързо. Хартиената бюлетина от миналата седмица върна броенето на хартиени бюлетини на ръка в българските изборни секции. Всички знаем, че броенето на ръка е основният начин да се правят всевъзможни изборни измами. Освен това, българския парламент, и това отново ни беше казано от нашите европейски партньори, вместо да се занимава с реалните реформи, които продължаваме промяната, внесохме за борба с корупцията, за контрол над прокуратурата, за КОМПИ и така нататък, две седмици ние изгубихме време да връщаме една компрометирана хартиена бюлетина и броене на ръка. Бихте ли казали какъв знак за България? Това, че сме отделени от Хърватия и Румъния, че на Шенген, Знакът е много ясен. Хърватия се присъедини към Европейския съюз по-късно от нас, 2010, ако не се лъжа, и вече беше приета в Шенгенското пространство без забележки. Това означава, че през всичките тези години българската администрация не е полагала същите усилия, иначе отдавна щяхме да сме забравили тази тема. Давам думата на професор Даскалов, за да ви даде малко повече подробности за сигнала към ДАНС днес. Аз според вас имаме ли полезен консумент за влизането в Шенген? Какво трябва да направи България в момента след като Нидерландия? Много е просто. България трябва да отстоява своето право да бъде в Шенген, показвайки техническа готовност, която имаме от години, запазвайки я и продължавайки да прави стъпки към правова държава, а не обратно към корупция.